самите ние винаги сме огледало за другите хора и за самите нас. Първото нещо, което трябва да направим, е хубаво да направим в нашия живот, това е да се огледаме в нас самите, т.е. да се огледаме в нашето отражение. Ако няма река, ако няма огледално наблизо, то Вселената любезно ни предоставя това нещо чрез другите хора. Другите хора са наше отражение. И ако ние не можем да разбереме какво те ни казват, всъщност тогава се включва интуицията. Ако душата е по-чиста, прямо погледнато интуицията ще работи много по-добре и ще ни предпази от сериозни наранявания, да кажем, от неща, които не трябва да влизаме в и събития, които са пагубни в нашия живот. Ако душата обаче не е толкова чиста, тогава интуицията не може да помогне много и се идва на помощ съдбата ни. Примерно нараняваме се така, че да не отидеме някъде. Обаче след това пък си носиме страданието, понеже не сме си научили урока. Естествено, уроците в този живот, в който живеем на планетата Земя, се получават с болка и със страдание. Това е най-големият учител. Огледалото ни, приятели, рано погледнато, всъщност първо ни показва и после ни наказва. Хубаво е да се научим и да го гледаме. Т.е. да виждаме това, което има в другите хора. Защото то е нещо, което имаме да работим и ние самите. Ние самите, поглеждайки в другия човек, откриваме себе си. Ако бъдем по-наблюдателни, ние ще разберем и какви са всъщност нашите действия. Защото нашите действия са продиктувани от това какво сме натрупали ние като физиология, като човек. Тоест, ние сме такава биологична материална единица само благодарение на опитностите, които сме натрупали по еволюционен път назад във времето. Тоест, душата какво е събрала, какво е отработила. Точно затова сме и толкова различни. Няма как да сме еднакви. Та, разбира се, еднаквостта ни по някакъв начин е такава, че ние, раждайки се на едни и същи дати, да кажем човек, който е роден на 9-то число, има подобни характеристики с другия човек, който е роден на 9-то число. Това са хора, които общо взето нямат нужда от обкръжение, защото информацията и енергията при тях е много силна. Това само набързо за девятките. Но като цяло натрупаната еволюция определя как ще изглежда нашата геометрия. Всъщност, ако имаме сериозни пък кармични уроци от миналото, това, че имаме и кармични уроци от нашите родители, аз миналия път споменах това, че момчетата взимат кармата на майките си, първите, нали? Първите взимат най-тежката карма, момичетата взимат пък тежката карма на бащата си, т.е. взимат негативите на противоположния пол. Ние го познаваме това като това, че бащите харесват много дъщерите си, а пък майките са много привързани към момчетата. Днес искам да ви кажа точно за този принцип на нехаресването на тези отражения, които всъщност, ако ги разберем, ако може да ги четеме, тогава ние изчистваме кармата си. Кармата пада от нас. Тогава ние разбираме, че може да простиме на другите хора, че няма, ако спреме да имаме претенции към тях, кармата пада директно от нашите плещи. Тогава ние продължаваме да живеем живота си и, как се казва, да създаваме нова карма, къде е хубава, къде е лоша, но тя си е вече наша. Нали? И ние приемаме и се предизвикваме в този живот. Не е необходимо да ползваме никакви енергийни практики, изречения, методики, каквото си искате. Важно е да осъзнаем. Да осъзнаем кои сме, с какво имаме да работим. Да осъзнаем, че това физическо тяло, в което живееме, което е част от нашата игра, е благодарение на опитността на душата ни. Тоест, всяка... Ето защо не е, даже не е необходимо и да правим регресии, да виждаме какви сме били в минали животи, защото ние си носиме миналите животи в нас. Всяко едно поведение и действие в нас в момента, в този живот, тук и сега, е частица от това, което ние сме натрупали като урок от миналото.
Всеки един наш живот в миналото се проявява тук и сега. Това е изключително готино. Затова, оглеждайки се сами в себе си, разбирайки с какво да работиме, ние чистиме нас по кармична линия назад. Ние може да се освободим. Това нещо е описано и в Библията, знаете, разбойника, който е бил на кръста с Исус, когато е свалил претенциите, е разбрал какво се случва, тогава му се опрощават всички грехове, той започва на чисто. Защо понякога ни е трудно да приемем, че това, което виждаме в другия човек и ние го притежаваме, благодаря, защо ни е трудно? Защо ни е трудно? Заради най-вече заради гордостта, заради натрупването. Аз ви казах, има три типа хора, които са: първо, невежите, тези, които обвиняват абсолютно всичко. Вторият тип хора са страстните, тези, които работят с мъжката, с женската енергия, тези, които са под влияние на желанията, на инстинктите. Нали? И когато се появят тези неща, душата, когато е привлечена изключително надолу към земните неща, към материята, тя е привързана тогава, не може да се отключи, да влезне в медитативно състояние. Това, което на изток учат от малки още децата, да спрат с материалните привързаности, за да могат да имат по-добра и по-бърза връзка с божествените енергии. Западният свят, който ние живеем, това е изключително трудно. И затова не може да медитираме. Истинската медитация не е това, което, ако искате, в мета се предава. То е вътрешен процес и е свързан с това да махнеме желанията, да махнеме инстинктите, да махнеме привързаността си към материята и към планетата Земя. Тогава ще ни е много по-лесно. Това обаче се прави постепенно, малко по малко. Ние затова правим с вас медитативни упражнения, за да може да стигнем малко по малко един ден, да бъдем по-близко и да разберем повече за духовността. Тоест да кажем, не да махнем материята тотално по принцип, не, а да бъдем по-близо и да разбираме дуалността на живота, в който живеем. Това ми е отговора, който мога да ти дам, е, че тази привързаност към материята, тази желанието по някакъв начин да упражняваме контрол, да упражняваме желание за управление, което е характерно за мъжката енергия. Защо? Защото живеем в мъжки свят. Това ни кара да сме горделиви. Тази наша горделивост обаче води до агресия. Когато имаме тази агресивност, ние реално погледнато не може да влезнем в това, да видиме, просто ни е замъглено. Замъглено ни, ние виждаме много така бегло в отраженията с какво имаме да работим. Когато обаче огледалото се появи пред нас, ние минавайки покрай него и виждайки нашия образ, тогава ние ще се застоиме, т.е. ще се огледаме в това огледало. Когато то е покрито или зацапано с всякакви желания, с всякакви шумове, които са в света, в който живеем, в материални, в градски условия, това нещо ни пречи изключително много. Затова ни е трудно. Затова чета пак въпросът ти. Затова ни е трудно да приемем, че това, което виждаме в другия човек, и ние го притежаваме. А всъщност играта е точно това нещо. Ако ние разберем, че това, което видим в другия човек и ние го притежаваме, което ти знам, че го разбираш, тогава лесно може да работиме. Но тази трудност е свързана само с това, че ние имаме перде и имаме очила, които всъщност е хубаво да свалиме, за да може лесно да видиме играта, с която играем. А Вселената много често ни предлага такива възможности и всъщност тук е принципа на повторенията. Защото като повтаряме едно след друго събития, ние реално погледнато в един прекрасен момент ще разбереме с какво да работим.
тогава, как се казва, ще надвикнеме през тези мрежички или ще ги разкъсаме, ще разбереме, че отсреща има огледало, че това сме ние и започваме смело да играме, за да изчистиме това, което е в покърмична линия, това, което ни пречи, за да бъдем съвършените човешки същества, да открием и божествените енергии. Благодаря ти за въпроса. Така, Вяра пише, защо някои хора са много красиви, а други грозни, направо плашат. Женската енергия става красива, когато се свържи с любовта. Женската енергия е хубаво да разбере повече за търпението, за изграждане на връзки между хората. Точно за това жените се водят, че са много по-красиви от мъжете. Мъжете на свой ред стават красиви, когато започнат да имат отговорност за нещата. Т.е. когато се поели отговорност, когато си държат на думата и когато са в мъжката енергия, обаче говоря за хубавата мъжка енергия, не за агресивността. Защото агресивността е негативна мъжка енергия. Тя е отрицателен. Както пасивността, изключителната пасивност е женска енергия, която е агресивна женска енергия. Обаче търпението, подходящите моменти и слушването, това пък е много хубава женска енергия. Когато жената изпълни своето предназначение и е повече в женската енергия, това започва да става красиво. Същото важи и за мъжа. Когато той е повече в мъжката енергия, когато го има защитата, когато не е слаб, когато да се съгласява, нали, с други мъже или с жена си, която, примерики се от работа, започва да го нарежда и той да се съгласи, защото не може да я отвърне, това го прави слаб и некрасив. В същото време пък прави некрасива жената, която агресивно подхожда към него с цел да му каже какво да направи. Е, тук е много важно, влизаме пак в интересната тема за мъжката и за женската енергия. Наистина, между партньорите това нещо е изключително хубаво да се знае и е хубаво да се учи даже и в училищата, ако ме питате мене, да почнат младите да разбират повече, за да могат да се усъвършенстват личностно и да почнат после да изграждат връзки с опитности с партньорите. И чак тогава да се женят и да правят деца, защото децата, които се появяват от партньори, които те първа се учат на мъжката и на женската енергия в партньорство, това пречи само на децата, само негативи. Тоест, да, верно, че това е програма, децата си избират тези родители, за да може да отработят подобни характеристики, която душата има да отработва. Надявам се, ти отговорих. Благодаря ти за въпроса. Габриела пише, а ако забелязваме нещо в другия човек, но ние никога не сме го проявявали, то също ли е наше качество, което трябва да отработим? Въпросът е дали ти харесва или не ти харесва. Ако не ти харесва, ти го притежаваш. Не забравяй, че хората са ходещи огледала. Приемете ги като ходещи огледала. Ако те са осъзнати и знаят този принцип, те ще разберат, че вие сте ходещо огледало за тях. Тук е много важно да разберем, ако това нещо не ни харесва, което виждаме в него, това означава, че ние го притежаваме и че ние всъщност го прилагаме към много близък, също до това качество, към много близък наш човек. И то е взето от поколения, от животи назад във времето, ние го проявяваме с всяко едно наше действие. Обаче Вселената ни го показва с такава сила, за да може да го махнем от нас. Защо? Защото ние еволюционно искаме да се развиваме. По-скоро инволюционно, защото еволюцията развива тялото, обаче инволюцията развива и връща душата към божествените енергии. Не забравяйте, душата ни и тялото са едно. Смисълът е духът, за да може посредника между духа и душата е между духа и тялото е душата, която си представете, живее тук в сърцето. Сърцето е изключителен орган, изключително висока частота. То няма как да се разболее от бактерии, от вируси, от
паразити някакви, защото честотата му е изключително висока, те не пиреят там. То се свързва с други честоти. В никакъв случай не мога да кажа даже, че и помпа на организма, което се тиражира така, защото функцията му е изключително друга, въпреки че кръвта минава през него и сърдечните мускули отстрани имат такава функция да помагат на плазмата, защото в затвореното състояние, в което сме човека, течностите преминават в друго агрегатно състояние. Не е това агрегатно състояние, което познаваме, нали, като течно, газообразно и твърдо, а минават в плазмено състояние, което е необходимо от управление от други вибрации. Отклоних се. Но пък беше интересна информация. Ако това нещо не си го проявявала никога, пак просто разбери дали ти харесва или да не ти харесва. По същия начин е. Ако ти харесва, значи си го проявявала някъде назад във времето. Обаче аз усещам, че има нотки и наченки на това нещо, което не ти харесва, защото по-високата душа, прямо погледнато, по-висока смисъл, да кажем на по-високо ниво душата, по-близко до божествените енергии, всъщност и трябва изключително кратко време да разбере и да приеме нещата от живота, в който живеят. Другите на по-ниско ниво, те почват да се съпротивляват. Те всъщност търсят причината не в тях, а някъде отвън. Така че, знаете, винаги приемеме ли това, което сме, ако видим нашите родители с техните кусури, първото важно нещо е да разберем да приемем това, което са те. Защото ако ние се противопоставяме на тях, ние не можем да изчистим нашата карма. Защото ние избираме да дойдем при родителите ни, които са с подобни характеристики на чистене на карма като нас. Защо? Защото това ни помага. По-добрият вариант е да сме с хора, които са с сходни характеристики, по-лесно се развиваме, отколкото да сме отдалечени с други хора, които нямат тези характеристики. Затова първото нещо е базата, за да мога да стъпим и да разбираме живота ни. Добри отношения с мами и тате. Без значение. Знам, че някои има много тежко хора идват при мене, които буквално ми казват, това е загубен матч, не мога да се справя. Последствие с дълго време работа, всъщност малко по малко те събират сила, за да могат да разберат всъщност, че изчистването на взаимоотношенията с майката е базата, първото стъпало, на което достъпим, след това на бащата. И така енергията ни се повишава изключително много, за да може да се пребориме. Знаете ли, ако имате доста енергия, тези изречения вибрационни, които ви давам, днеска също написах едно, вижте назад в страничката, и ако ги кажете с тази енергия, с по-високата, която имате в осъзнатост, просто какви неща се случват около вас, нали, усетете ги, нали, кажете ги няколко пъти или колкото пъти съм ги написал там, защото това е прецизен инструмент, за да може да късам и да махаме такива. Си представете мрежи, лиани, някакъв инструмент, с който вие махате и ви се освобождава пъти и виждате много повече. Правете го. Повишавайте енергията, което е свързано с това да не сме агресивни към хората. Тоест, никога не осъждайте. Това, което видите като човек отсреща, просто разберете, че той е на това ниво, което е, а пък той ви носи огледало, в което вие да се огледате. Което означава, че вие ако съдите него, всъщност съдите себе си. Което означава, че директно падате, а не се дигате. Тоест, енергията ви изтича. Така никога не може да влезнем на по-висока енергия, да открием по-високи нива. Но никога не може да ни се покажат, да ни се открият божествени енергии. Включително да направим така, че сензориката ни да работи по-добре. За да мога да почувстваме света, а не просто само да виждаме 3D пространството. А ни пише, когато се срещаме с други хора, взаимно ли отразяваме черти и същности в нас? Отраженията за всички в ситуацията ли са? Благодарни? Да.
така е забелязала си го този принцип. Те не отразяват нас, ние отразяваме тях. Ако принципът е такъв, че ние се отразяваме и си помагаме взаимно, Вселената ще ни среща по-честно, за да може да отразяваме повече и да работиме повече с себе си. Тогава хората започват да работят в партньорство, тогава хората стават и партньори в живота, обаче се дигат заедно, за да могат да отработят по-бързо. Душата иска опитности, тя иска да стигне. Инволюцията е процес, в който ние да се върнем и да разберем повече за божествените енергии, да си натрупаме опитността, да видим какво е материята, да видим какво е духовността, да ги съберем заедно, да работим заедно с тези неща. Защото оставяйки тялото на планетата Земя, то си взима 50% данък, примерно да кажем. Ние го оставяме. Обаче душата си взима опитността. Обаче ако душата е прилепнала към тялото с тези желания, към храна, към пороци, да кажем, като алкохол, наркотици, цигари, нали? Тогава душата, една част от душата ни седи там закотвена към тези страсти и желания. И ние не можем да се превърнем в третия тип човек, който от началото започнах да ви говоря. Започнах с невежата, който отхвърля всичко, втория страстния и третия тип е блаженния. Блаженният човек всъщност работи с приемането. Той приема всичко, знае всичко, работи много често самостоятелно, защото е в баланс с всички енергии в себе си и така преоткрива, разширява областта и дейностите, в които да се занимава. И намира пътя до Твореца, разбира се. В заключение, на днешния ден искам да ви кажа, пак ще го повторя, най-важното нещо, ако мога да го обобща, е работата с родителите, т.е. да не съдиме родителите. Принципа го прилагайте към всяко човешко същество. Не осъждайте. Нямайте претенции. Никой не е длъжен на никой с нищо. Претенциите единствено към огледалата, през които заставаме, това са нашите приятели. Вселената ни ги праща, затова трябва да сме благодарни. В радост или в мъка, просто трябва да си отработиме нещата, от които сме дошли. Приятели, благодаря ви, че бяхме заедно. Пожелавам ви да бъдете по-сензитивни към хората, които преминават, към тези огледала, които са изключително важни, защото ако бяхме сами някъде на остров, нашите огледала щяха да бъдат животните. Пък ние имаме уникалната възможност да дигнем нашето осъзнаване, да разберем повече за принципа на живота, в който живеем, благодарение на всички хора, които срещаме. Това са нашите любими, майки, бащи също, роднини, нашите партньори, включително и тези, с които правим бизнес, и тези, с които работим, нашите работодатели, нашите, ако сме собственици на фирми, работници, и нашите колеги, с които ежедневно се виждаме и се срещаме. Наблюдавайте тези процеси във всеки един от хората и забележете, оглеждайте се, кое не ви харесва в тях. Просто знайте, че вие го прилагате някъде другаде сред вашите много близки хора. Благодаря ви. Лека спокойна вечер. Бъдете здрави и благословени.